Докато минаваха номинациите за музикалните награди, си мислех колко бързо се променят нещата в музикалния бизнес. Тая година едни са на върха, но много чакат в подножието му. С едно такова момиче искам да ви запозная сега. Весела Бонева спечели тази годишната награда на Хит -1. Тя е ученичка в 11-ти клас, музикална паралелка в училище Кирил и Методий в град Пловдив с профил класическо пеене. Занимава се с музика от 5 годишна. В момента пее в училищния хор, в рок група Тирамису и е вокалистка в трио Sex and Groove. Това лято е пяла заедно с нашите приятели от група Акага в едномесечното им турне в Скандинавия. С една дума, вече е гърмян заек. Набрала е опит и остава някой да й даде летящ старт в кариерата. В момента Весела работи върху свои авторски парчета, които един ден се надява да изпее пред голямата аудитория. Добре дошла. Здравейте, много ми приятно. Много се радвам, че имам възможност да те запозная с Искра Радева. Може би най-амбициозният продуцент в момента. Много ти благодаря. Създава театрални представления, организира концерти, всякакъв вид шоу изяви. Не само у нас, но и в чужбина. Нещо, за което пропуснах да спомена преди малко. Пропусна, верно е. Пропусна. Театър Искри и сезони май е единственият частен театър, който най-пълноценно се изявява в чужбина. Има турнета. Дай Боже така да бъде и за напред. Чак зад океана. Да, верно е. Дай Боже. Верно е. И отскоро, или поне от тази година, изпълнена с амбицията да подава ръка на млади и талантливи хора, които наистина би трябвало да получат някакъв шанс. Абсолютно е така. Ние с Весела се познаваме от страшно много време. Ще пиеш чай, нали? Разбира се. Мед, сладки, осмина. Вземете си сладки, бе, айде и се то разбирам. На нея предстои концерт, трябва да пази линия. Драго, бъди спокойна, аз никога не пазя диети. Тогава вземи си една сладка, моля ви се. Фунийка се казва. Аз викам кирвички, те били фунийки. Женицата, кралицата на фасула е правила тези сладки фунийки. Много са хубави. Нали си мислиш ти, че тук случайни фунийки предлагаме ние на хората? Весе, заповядай. С Весето се познаваме страшно отдавна. Тя, между другото, няма човек в Пловдив, който да не знае за нея. Всички пък, които наистина се интересуват от това, има ли млади таланти в България, които да имат необходимите качества, за да излизат пред голяма аудитория, също я познават, но някакси нещата свършват до тук. Тя си се блъска от години. Уча си, всичко правилно. Това, което казах за артистите, които няма къде да се изявят, това важи и за певците абсолютно. Много е трудно наистина. Много е трудно и много важно да има хора, които да им подадат ръка. И аз се надявам, Весе, че ще участваш в един от нашите концерти. Живот и здраве. И много се надявам. И че каквото можем ще направим. Ще я чуеш. Чакай да я чуеш. Аз съм сигурен, че ти като я чуеш, ще фанеш да ръчиш. Чакам, за това съм тук. Нищо, че я няма на афиша, може и да я включиш и в тази годишния концерт. Чакай, трябва да не избързваме. Сега, Весе, дай да се върнем към началото, което за тебе никак не беше трудно. Спомня си едно от твоите първи участия, това на конкурса Саранде в Добрич, където още с появата безкрайно много впечатли журито, всички присъстващи. От тук нататък нещата обаче се въртят в един за мен лично омагьосан кръг. Абсолютно така. Сега, всеки си казва, бе, тя е още ученичка. Ученичка, ама нещата се почват от сега, от рано. Да. Но има нещо друго смисъл, когато си млад, особено сега, когато нещата прекалено са забързани в живота. И е хубаво още от малък да знаеш как да направиш пътя в живота си, какво да научиш, как да го постигнеш още от малък. Това е много важно. И много мои съученици вече са наистина доста напред с материала. И просто чакат момента за изява. Не чакат, примерно, да завършат висше и така нататък. Още на 15-16 години те са готови за сцена и са готови за толкова много предизвикателство, но просто няма хора наистина, които да организират, примерно, някакъв конкурс или концерт някъде, за да може публиката да ги види. Конкурси има много, не си справедлива. Конкурси има, ти си победителка не само за Дещо има конкурс в България за певци. Да, така е. Всичко това приключи. Смисъл, за мен конкурсите вече не са място, където мога да направя нещо. Така ли? Всичко ли си постигнала вече? Не, че съм постигнала. Специално за тези конкурси, на които съм била, просто няма вече конкурс, на който да отида пак, разбираш ли смисъл? Да, за съжаление, те са, така да се каже, на аматьорско ниво. Те са просто един трамплин. Трамплина. Те са наистина един трамплин. Там също много важно. Да.
Там ще те чуят, Така е, там да. ще те харесат, Така е, да. там ще искат да продуцират. За съжаление, у нас остана един единствен конкурс, сериозен и професионален, песни за Бургас и морето. Да, Бургас и морето. Ти също участва 2 години подред и направи много сериозно впечатление, макар да не взе голямата награда. Това едва ли има толкова голямо значение? Абсолютно няма никакво значение. Аз бях след такива хубави хора там. След Орлин Горанов, Нели Рангелова, мисля, че беше тази година. Въобще страшно много хора запознах се с тях. Режисьора, например, на Бургас и морето страшно много неща ми каза за сценично поведение, за това как трябва да изглеждам на сцената, по какъв начин да жестикулирам с ръце. Това са много важни неща, които на мен ми остават трайно в паметта и аз по този начин трупам опит. Добре, след като си натрупал някакъв опит, и ти ли ще кажеш, като всички останали, че за да пробиеш шоу-бизнеса трябват парите на Чичко Паричко? Ами не е точно така. В смисъл няма да го кажа, защото в смисъл аз не мога да кажа, че съм постигнала за сега някакви супер много Защото неща. аз лично познавам хора, в които са инвестирани страшно много пари, които наистина ни ги набиват пред очите. И толкова. И край. Значи, и те си остават там някъде, на екрана, от който си мислят, че огряват. Значи пари трябват за имидж, който е супер важно, клип, евентуално. Песен всеки може да направи. В смисъл, има страшно много композитори, които са страшно талантливи и текстописци, колкото искаш. Даже едно 17-годишно момиче може да ни пише страхотен текст, примерно, който да е младежки, с младежки дух. Не е задължително някой от супер известните големи писатели, задължително той да напише текста на тая песен, за да може тя после да стане известна. В смисъл, не е така. Трябва да се гледа, ако не се става въпрос за моя песен, лично. Аз до сега имам 7 авторски, мисля, че 6 с много дуети и с много участия на различни изпълнители, които не са известни, но песните са страхотни и не са от най-известните композитори. И уви няма кой да ги чуе. И уви няма кой да ги чуе. Именно... Има и нещо много важно, което всички пропускаме. Като че ли струпваме всички обвинения или възлагаме всички надежди на самите изпълнители. Да. Пропускайки най-главното. Къде е онзи сериозен продуцент? Откривател на млади таланти, инвестиращ в таланта им. Много е лесно да седнеш и да плюеш поп-фолк. Разбира се. Виж, който се развива с страшни темпове, защото има кой да инвестира в него, има кой да продуцира професионално. Къде са онези, които плюят, но в същото време не правят нищо, за да развиват алтернатива? Виж, ние се присмиваме, че на Запад актьорите имат агенти и продуценти, но това много бързо трябва да влезе в България, защото наистина липсват агенти, ли ще ги наречем в България, продуценти ли, както щем да ги наречем, но тези хора липсват в България, които да открият младия талант, които да вложат пари в него и които да го развият. Това е наистина изключително важно. Тук не става въпрос само за певците, тук става въпрос и за актьорите по същия начин. За всички хора на изкуството, за младите художници е същата работа. Значи искам да кажа нещо според мен как от моята гледна точка стоят нещата. Значи няма една организираност, специално на тази, на поп-музиката, както каза тя, на актьори, известни и така нататък. Значи трябва да има един кръг, който да е затворен. И когато влизат в него финанси, смисъл, значи трябва да се направи един продукт с някаква начална скорост. След това този продукт, когато започва да се представя на публика и започва да се развиват, хората ще видят някакъв резултат, те ще почнат да ходят и да гледат, примерно, най-различни продукции. И тогава този кръг вече ще набира все повече и повече скорост, точно с тези пари, които, примерно, ще бъде спечелил от тези концерти или така нататък, но просто няма организираност. Пайнер за мен е един затворен кръг. Една машина за производство. Една машина, те не допускат хора, външни хора. Те са само хора вътре, които те си знаят най-добре как да си го направят и не допускат абсолютно никакви външни влияния да им кажат как да правят нещата и така нататък. Те имат една цел. Медиа, певици, участия, телевизия, клипове, това е. Концерти. Тази година видяхме какви турнета направиха и колко много хора събраха. Беше някаква лудница, наистина, аз, например. В очакване на своя продуцент, в търсене на своя продуцент, на човека, който да подпомогне не на парче, а за стратегия младите таланти в областта на поп-музиката, Весела Бонева сега ще ни изпълни песента «Как да вярвам в теб». Заповядай. Благодаря ви. И се слушай. На кой е песента? Ще ви кажа после. Добре.
в теб, ако нямам мечти? Как да вярвам в теб? Огън в мен не гори. Как да вярвам в теб? С мен играеш си ти. Как да вярвам в теб? Нещо в мене крещи. Как да вярвам в теб? Писна ми от лъжи. Как да вярвам в теб? Знам, обичаш ме ти без лъжи. Искам аз да срещна с друг някой ден своята истинска любов. Страсти огнени бушуват в мен. Ще запаля огън, но нямам сила. Искам да обичам. Нямам обич. Искам да повярвам. Нямам вяра. Искам да избягам аз от теб. Нямам сила. Нямам Как да вярвам в теб? Нещо в мене крещи. Как да вярвам в теб? Писна ми от лъжи. Как да вярвам в теб? Знам, обичаш ме ти без лъжи. Как да вярвам в теб? Нещо в мене крещи. Как да вярвам в теб? Писна ми от лъжи. Как да вярвам в теб? Знам, обичаш ме ти без лъжи. Браво, Веси. Много интересна песен, браво, Веси. Каква е тая песен? Това е песента, която миналата година се опитвахме да кандидатстваме за конкурса Евровизия. Значи, както чухте, тя има много народни елементи в нея, има мистерата на българските гласове. Мисля, че са изпълнили тази част, която е с точно народните мотиви. Така, мисля, че песента се заслужаваше да бъде видяна, но явно А на коя някои песента? хора. Валентин Пензов е написал Аха, песента. Валю Пензов. Да, Да. Валю Пензов. Добре, няма да се отчаиваш. В никакъв случай. Не, Няма в да никакъв се случай не отказваш. се отчаявам, абсолютно. Между другото, няма какво да я жалим чак толкова много. Не знам дали знаеш ли се, но тя е една от водещите на изключително популярното предаване Хит минус 1. Значи викаш, Отскоро, преди месец. И като такава, според мен, тя е длъжна да дава самочувствие на съвсем те първа Абсолютно. прохождащите, на тези, които наистина решават да опитат за първи път пред професионално жури, пред телевизионна аудитория. Имат Точно ли така. качества аджеба? Да. Затова такива като нея трябва да бъдат помпани. тя е минала с вече оптимизъм. през това, вряла и кипяла. И да им бъде даван шанс. Да. Пускам ви сега